с предаването на Свободен. Ние сме на гости в град Каблешко. Тук е председателят на Националното сдружение БАС, Български антифашистски съюз, и също така и окръжният председател на БАС, господин Бели, Евгений Бели е председател на републиканската организация и на окръжната е господин Агир Бояджиев. Здравейте! Здравейте! На вас и на всички зрители! Идеята ми да разговарям с вас е изядлата книга, т.е. издържия сборник Съпротивата. Искам ми просто да се кажа няколко думи. Каква е истината за Съпротивата, защото все пак България участва и в антифашистската борба. Да започнем с господин Бени. Господин Бени, просто да започнем с сборникът Съпротивата. Много страници са изписани за партизанското движение и героите му. Години наред то беше тема на художествената и научната литература, на музиката и изобразителното изкуство. И всичко това, за да помним и да знаем как е извоювана свободата ни. Но след годините на мир и съзидание настъпи преломно време. Повече от 30 години родината ни живее във водовъртежа на отрицанието. Пренаписва се историята. Правят се безпринципни оценки и нови тълкования на безспорни събития от миналото ни. Отрича се факта, че изобщо в България имало фашизъм. Оскверниха и разрушиха паметниците на героите, знаци за народната признателност и почет. Именно за това издадохме тази книга, заради чувството за отговорност и уважение към историческата истина, свързана с борбата против фашистската идеология, която под различни форми продължава да съществува и да се развива и днес. А това е една от основните задачи в работата на Български антифашистски съюз. Отговорност главно пред младите хора и пред тяхното бъдеще, а така също и нуждата за организиран отпор на развихлите се античовешки и неофашистски форми на сегашното ни неокапиталистическо общество. Изминаха почти 80 години от края на Втората световна война, когато хитлерофашизма беше победен. През всички тези години обаче неофашизма и империализма прокълна, развива се, процъфтява и се налага в света. България не е изключена. Днес се повтарят позициите на фашистите от 40-те години на миналия век, но на по-висока материална основа и идеологическа обоснованост. Международният и национален отговор се нуждае също от нова организация със стабилна и историческа обосновка. Пак казвам, заради всичко това Български антифашистски съюз издаде тази книга, защото БАС е призван да се грижи за съхранение на паметта на падналите за национално и социално освобождение на българския народ. Да няма майки с черни забратки, да няма бедни, унеправдани и страдащи от глад и недоимък българи. За широкото популяризиране на нашето героично минало, за борбата срещу фашизма и неофашизма, за чуждопоклонничеството, за социална справедливост и защита интересите на трудовите хора. Антифашистските идеи са безсмъртни и непобедими, каквито и хули и клетви да се отправят към загиналите герои, към останалите живи, които преживяха тези нечовешки времена след така наречената, по време на така наречената демокрация. От името на всички български антифашисти изказвам най-сърдечна благодарност на съставителя на този сборник, професор Марин Калонкин, един от най-ревностните и неуморни радетели за истината, за антифашистската съпротива и за запазване на историческата истина, за антифашистската борба, за труда му по съставяне на сборника и на заместник-председателя на Български антифашистски съюз и председател на областната ни организация в Стара Загора, Трифон Митев, за помощта му при предпечата и отпечатването на книгата и на всички автори, които се включиха в сборника. Сборника включва материали за 12-те въстанически оперативни зони, на които тогава е разделена страната по време на антифашистската съпротива. И се надяваме така, че книгата е обективен прочит
на станалите тогава исторически събития? Не, все пак ние сме днес и в град Каблешково. Това мисля, че беше четвъртия оперативна зона. Господин Бориджиев, бихте ли ми казали малко повече, защото тук е все пак един от най-пострадалите райони в нашия окръг? Преди година в една неформална група един господин се опита да му убеждава, че в България не е имало фашизъм. Очевидно не ме познава добре човек. Аз само му казах, че съм от Каблешко. И не трябва да ми обясняваш, що е това фашизъм. Не мисля, ще да се забрави това име в България, Каблешко. От 1934 година Каблешково носи името на апостола, подписал кървото писмо при съпли от 1876 година. Годините на монархофашизма често го наричат партизанското село. Повече партизани в отряда на Ломбурса от Каблешково. Мнозина го назовават това село Малката Русийка и едни, за да подчертаят любовта и надеждата, които хранят към Русия, други с ненавист, като опит за пророкуване на мрачната утрешна съдба на Каблешково и неговите граждани, милеещи за България. Но както да го наричат, Каблешково винаги е гнездо на родолюбиви българи. Стари са корените на противоречията между бедни и богати в селото, сега град. Първите жертви на този двубой са сдружените земеделци Иван Тотев и Руси Удайов. Връх в социалното столкновение бележи антифашистското движение през Втората световна война. 48 каблешковци отиват партизани. 28 са техните ятаци и помагачи. Цели семейства се включат в нестихващата битка. Известни са семействата на Дойчеви, на Рачо Киров, на Вълчан Иванов. Вълчан Иванов, между другото, е дядо на Боян Чуков, международния коментатор и неговия брат, арабист. Петко Желев, Иван Манчев, това е бащата на Атанас Манчев, домовете на Рачо Киров и Вълчан Иванов. Нека да кажем, че поета Атанас Манчев е от Каблешково. Да, домовете на Райчо Киров, на Рачо Киров и Вълчан Иванов, на Илия Петров и Нани Дойче, фурната на Георги Черкезов се превръщат в убежище за преследваните антифашисти. 24 каблешковци прекарат годините в затворите на Бургас, Шумен, Варна, Сливен с пресъдие от 7 политически процеса. 21 са интернирани по концлагерите на страната. На 11 май 1944 година 19 антифашистски къщи са разрушени и опожарени. Много от къщите първо са хвърлени бомби, а после са запалвани. Това е антифашистската съдба на Каблешко. Тук е родното място на поета партизанин на Атанас Манчев. Той е убит май месец 1944 година в Айтос. В Айтос, след предателство. Предателството съпътства не само в Бургаския регион, в много райони на страната цялото антифашистско движение. Полицията не е спяла, вършила се жестоката работа, и много жертви са дадени в съпротивата 1941-1944 година от извършени предателства. За Каблешко може да се говори много. То е старо селище, има археологически разкопки, на много интересно място е. Тук е последния връх на източна Стара планина, връх Биберна. Удобно място. По време на Втората световна война, като фашистите правят радиостанция.
радиостанция, която покрива една голяма част от крайбрежния ефир. Сега там е зарисено, хората ходят на разходки с децата си, води се един под друг живот. Разбира се, демокрацията също показа своето влияние върху правлещовци, поминъка понамаля, освен земеделието, тук имаше и предприятия, някои от тях все още съществуват, други просто ги няма. Голяма част от хората работят в туризма, туризма създаден от така нелицеприятния социализъм, казвам в кавички нелицеприятни. Природата тук е разкошна, намира се на 7 км от морето и на 14 км от Слънчев бряг. Има история, има и бъдеще. Кърдешково и неговите хора. Все пак и тази година се завършва 80 години от най-масовите бомбардировки в България. Защото се говореше, че тя била само някаква фиктивна война. Но тогавашното правителство обявява война още 1941 година и на Англия, и на Америка. И са надявани не знам на какво. Господин Бирин. На 13 декември 1941 година, 10 месеца след като България се присъединява към Тристранния пакт, Народното събрание в София обявява война на Великобритания и Съединените американски щати. Това е по-скоро символичен акт, а не намерение за конкретни военни действия от наша страна. България така и не предприема такива. Но това обаче не спира британския премиер Чърчил и американският президент Рузвелт през август 1943 година да дадат началото на така наречената операция Приливна вълна. Тя има за цел да неутрализира съюзниците на Третия райх, Румъния и България и да ги принуди да капитулират. На териториите на двете държави започват системни бомбардировки. От 14 ноември 1943 до 17 април 1944 година над София са предприети 11 въздушни нападения. И се оказва, че така наречената символична война не е съвсем символична. По време на бомбардировките са убити, безследно изчезнали и починали от раните си над 2000 души от софийското население. Разрушени са над 12 500 сгради. Близо една четвърт от сградния фонд на София е сринат. Повечето от обществените сгради и учреждения. Въпреки всичко, хиляди хора и сгради са спасени от атаките на противника заради самоотвержената съпротива на българските военновъздушни сили. Защитниците на София отклоняват част от атаките и свалят голям брой вражески самолети. През 1944 година, по настояване на Йосиф Сталин, бомбардировките на англо-американската бойна авиация над София са прекратени. Месеци по-късно Сталин не разрешава разпърчатосването на България между Турция, Гърция и Югославия. На 11 ноември 1946 година на Парижката мирна конференция външния министър на тогавашния Съветски съюз Молотов официално гарантира териториалната цялост на България и драстично намалява исканите парични репарации. И в този ден Молотов заявява: „Българи, бъдете спокойни, вашите граници ще останат непокътнати.“ Така че това е един варварски акт, би го нарекал, от страна на тогава англо-американците, който трябва да се помни и никога да не се допуска вече в целия свят жертвите да стават невинни хора. Защото по време на бомбардировките са загинали съвсем невинни българи. Другото, знаете, са бомбардирали и други градове, не само София. Дупница в северо-запада, там, но главно София. Мисля, че Стара Загора се пръвили. Дупница, доколкото
го знае, но најглавно, најглавно Софија и то центара на Софија, където са били всички административни згради. Библиотеката е засегната тогава до основи, народната библиотека и други. Но, например, някой път правят се поставките с паметници, които предател на българския народ е дигнал на, на Червената армия, а в следващия момент днес издигнахме паметник на американските пилоти, които са загинали, защото, например, мъже като капитан Писаревски свалят един от техните големи бомбардировачи. Но днеска е издигнат паметник. Но не издигнахме паметник на жертвите, на невинните българи. И затова трябва да помним. Аз искам да се върнем на самото, на самата съпротива. Например, в Бургаският регион има няколко отряда. Това е Народен мунк и отряда Васил Левски. Васил Левски се води към Варненска зона. Трябва да се обединят двата отряда. Най-голямата в историята на партизанското движение, най-голямата операция, извършена от партизани, е нападането на Моряшкия пост на Нос Емини и въоръжаването на отряда. Това е посочено в архивите. И това озлобява много властта, тъй като тази зона тя е смятана евентуално за десант от руските войски, съветските войски, при необходимост. И се хвърлят и полицейски, и жандармерийски, и военни сили да преследват отряда. И това е една от причините отряда по-късно да се раздели на три части и по три части се съедини към отряд Васил Левски. Проблема, тъй като става въпрос за Бургаския регион, има партизански отряд в Ямболския и Сливенския регион. Но те не се водят като приморски отряди, а партизански отряди. Приморските партизански отряди са Народен мунк и Васил Левски. Каква е била оперативната зона на Народен мунк и действие? Цялото крайбрежие. Източната част на Стара планина. Да подсигурят евентуално рубеж за десант и всички селища, където може да се говори с хората, да ги посещават, да ги убеждават в смяна на режима, да подкрепят съпротивата. Това е ролята на партизанското движение в региона. Поради тежките общо взето условия, ние тук нямаме тези гори, както има Рила и Родопите и Пирин, отряда излиза по-късно, макар че са имали готовност, но тогава партията решава на този етап да излезат младежите и да се включат в партизанско движение. Имало ли достатъчно съдействие от страна на ятаци, логистика, снабдяване? Никога не е достатъчно логистиката и снабдяването при едно партизанско движение, колкото да е добре организирано. Васил Левски, от разговори, които съм водил с живи партизани, Васил Левски е имал по-добра тилова база. И, тъкмо поради това стремежът е бил да се обединят двата отряда. Въпреки всичко, ятаците, с които са успели да се запазят връзките, са помагали активно. А какви са били репресиите от страна на властта спрямо помагаше? Репресиите и разстрел. Никакво колебание. Има една книга Къблешко в гори. Къблешко в гори Емил Коралов е автора. Много познати лица има в тази книга и близки. Тя в голяма степен реалистично показва каква е била обстановката в Къблешково. Показва живота на Атанас Манчев, на репсистите тук, за будните младежи. Голяма роля е за прогресивното изграждане на младежите има читалището. Тук са правили концерти, постановки, театрални и цялото население се е събило. Правят едно читалище, по-късно правят друго, по-голямо. Капела е тук дейност голяма. А сега, за съжаление, в нашите селища трудно обхващаме
младежите. Разкажете и за случая в Топчиишко, където една част от хората, които са доубивани и заребени положения. Най-верните етаци на отряд на Лъжен и Мрук, това са хора от турски происход. Тоест, с които поддържаме много сърдечни връзки, те домакинстват на 2 юни, поддържат паметниците на убитите партизани. Имаме прекрасни отношения с това население. Прекрасни, действително. Отношение, което не можеш да го срещнеш сред българите. На какво се дължи според вас? Ами те са излязли от колибите. Новата власт, социалистическа, ги е изкарала от колибите. Дала им поминък, изучила ги. Работни места им осигурил. И хората са признателни. И когато има хора, които могат да контактуват с тях братски, нещата са дружелюбни. Господин Бели, колко е било партизанското движение като хора, като партизани, колко са били приблизително етаците и хората, които са помагали по един или друг начин, и колко са загиналите всъщност? По данни на Българския антифашистски съюз, партизаните и членовете на бойни групи, които също се смятат за участници в съпротивата, 30 000 души. Убитите партизани са 9140. Ятаци и помагачи общо в цялата страна 200 000. Не, 20 000. Не говорим за убити, а тук той ме пита за общо. А, за общо. Да. Убитите са 20 070, а той ме пита за общо. От етаци и помагачи. Значи ятаци и помагачи общо в страната са били около 200 000, убити ятаци и помагачи 20 070 човека. И се искате да кажете, че близо 30 000 човека са убити от 41 година до 44 година. Да. И даже ако смятаме и преминалите през полицейски участъци и концлагери, защото и там има убити или безследно изчезнали, значи преминалите през полицейски участъци по наши данни са 64 345 човека, преминалите през затвори и концлагери по политически причини тогава са 31 250 човека. И ако сложим и загиналите в първата и втора фаза на Отечествената война, на Втората световна война, 10 753 човека са загинали, а общо участниците, защото нали сте запознати, че след 9 септември 1944 година много доброволци отиват да защитават България вече в последната фаза на Великата Отечествена война или Втората световна война. Около 416 854 човека са участниците в Втората световна война. Загинали са 10 753 души. Това е горе-долу равносметката на антифашистката съпротива. А до колко масово е било самото партизанско движение? Защото от днешна така гледна точка доста, да речем, историци или учени се изказват доста пренебрежително за мащаба, за действията на това явление. Пак казвам, значи в цялата страна се масовизира, като искам да подчертая, че участват не само комунисти, както сега пропагандата говори, а и безпартийни младежи, земеделци, също много, звенари и така нататък. Широк кръг млади хора, за които вече става нетърпим живота в тогавашното капиталистическо общество и тръгват на борба. Ние не сме като Югославия и Сърбия. Там държавата е официално окупирана от Третия рейх.
и целият народ се вдига в една отечествена битка. А ние сме съюзници на Райха, което в политически план усложнява доста организацията на съпротивата. Да, там и, тези формирования са. И трудно може да става сравнение между, кажем, една Югославия и една България на този етап. Нещо повече. Ние даже изпращали окупационни войски в Югославия, в Сърбия тогава и в Гърция. Сега тук и аз да кажа, ако може. През април 1941 година целият български народ ликува от навлизането на българските войски в Гърция, Македония и Сърбия и иска присъединяването им към България, за да се поправи несправедливостта на Ньойския договор от 1919 година, откъснал, тук се вълнува малко, жива плът просто от страната ни, главно западните покрайнини. Още ние, още от 1919-20 се борим срещу откъсването на Македония главно и ратуваме за връщането и към България. Два месеца и половина след април 1941 година, тогава Българската комунистическа партия обявява курс на въоръжено въстание срещу правителството в България, но в Македония се въздържаме от партизански чети. Защото по това време Тито вече ламти да отнеме тази територия за Югославия. По това време се води и люта борба за да се присъедини Комунистическата партия на Македония към Българската комунистическа партия и да я отнеме от Югославската компартия, привличайки Сталин срещу Тито за тази кауза. Аргументът е, че населението там е българско. И скоро чествахме така един наш изявен тогавашен деец Методи Шаторов, който води истинска битка за това. До самия си край на 31 август 1944 година правителството на Иван Багрянов е продължавало да демонстрира своята вярност към Райха, към немския Райх. Като вместо да използва благоприятната обстановка и обърне въоръжението срещу нацистка Германия, то с писмо иска от него разрешение да изтегли българските войски от Сърбия и Македония, за да ги хвърли в България срещу партизаните. И така искам да кажа, че да задам един така риторичен въпрос. Разбират ли днешните открити и прикрити апологети на монархофашистка България какво е искало тогава през август 1944 година българското правителство? То е искало разрешение от нацистка Германия да продължи братоубийствената гражданска война у нас. И какво щеше да стане, ако тук бяха дошли англо-американските войски? Достатъчно е да напомним яростта, с която предците на днешните наши съюзници и приятели в кавички, както казах и преди, разрушиха София и други градове на България. Така че, колкото на мен е известно, срещу Антон Иван Теда в Западните Европи е хвърлен над 20 000 на армия и жандармерсти. А така са били, както някои се опитват да ги изкарат си пощари, имам хора обиращи мандрите. Защо трябва да се, да се обръщат към тях 20 000 военни? Това е гражданска война, това е война. Това партизанско движение спасява България, територията на България от отделено нашата страна. И участието ни, само да допълня, Вера Бояджиев в последната фаза на Втората световна война. Когато масово хората от участниците от партизанските отряди направо преминават на фронта. Мисля, че и самото навлизане на Червената армия в България дава основание България да не се обсъжда въпроса именно за разпределение на територията ни. Но не само това. Изстрадали сме си го, извоювали сме си го според мен. Особено и с антифашистката ни съпротива, но и с това, че веднага така отиваме на фронта. Да.
А сега фашизма, неофашизма, тропа на нашата врата. Да. Да. Вие как бяхте, как бихте охарактеризирали начин на управление в този период, 41-44? Защото има много спора по тази продажен. Има ли фашизъм, няма ли продажен. Значи преди ми се използва тема на монархофашизъм. Продажен. Интересчийски. И то и сега е така. За съжаление. Тасово пъти не потъпва. Има нещо друго. Тази година се нарушват 100 години от Деветоюнския преврат, а също така се нарушват и 100 години от сетевийското въстание. Не трябва ли те също да са част от съпротивата? Защото Деветоюнския преврат е най-мъркобесният случай в България на фашизма. Сега. Септемврийското въстание е следствие от Деветоюнския военен преврат, в който законният тогава министър-председател Александър Стамболийски е убит, а над Земеделския съюз и Комунистическата партия започва погром. За да укрепи позициите си, фашистското правителство обезкръвява Земеделския съюз. Комунистите остават единствената сериозна сила, според мен, в политическия живот тогава на България, която може да се изправи срещу тях. Затова подготвят удар срещу комунистическата партия. Фашистското правителство, тогава след това на Александър Цанков, идва във властта като враг на земеделци и комунисти, но става така, че превръща целия народ в враг. Нагнетеното напрежение избухва във въстание на 23 септември, когато българи се изправят срещу българи, защото става вече нетърпимо. Битката е за това каква да бъде българската държава. И на 12 септември 23 година първи въстават, както е известно, Старозагорско, Мъглиш и Голямо Одряново, следват Нова и Стара Загора, Чирпан и после и останалите части на България. Установява се работническо-селска власт в селата. Погрома е ужасен, според мен. От арестуваните властници няма ни един, който да е пострадал с нещо от въстанниците. От погромаджиите върху въстанниците, а след това вече пък от погромаджиите върху въстанниците се изсипва целия небесен ад, за да се провикне тогава известния наш писател Антон Страшимиров: клаха народа, така както турчин не го е клал. Клаха народа си, така както турчин не го е клал. Септемврийското въстание е жестоко потушено седмица след избухването му. Жертвите са около 30 000 души. 4 месеца след въстанието, искам само да кажа, тук ще го цитирам, Гео Милев пише: над родната страна премина ураган, какъвто не помним нито ни, нито бащите ни. Те потрепереха и най-дълбоките дебри на Балкана, и най-глухите долове на нашите планини. Братска кръв пръсна по треви и шубраци, мозък от разбити черепи полепна по зидове. Писъци на мъже и ридания на майки удариха в небесния купол. Зимните ниви почерняха от траурни чембери. Изпод праха на мечта, изпод уломките на фантазията излиза поета, пробуден от своите розови сънища и лазурни блянове, слисан, изумен, прогледнал и вижда пред себе си разкървавения лик на народа, своя народ. Ние ще останем там, дето е народа, при народа, сред народа. И както знаете, след това започва гражданската война, това е до 25-та година. Убите цвета на българската интелигенция, интелектуалци, не само комунисти, но земеделци, Йосиф Хербст, знаете, Гео Милев, който не е бил член на партията, а е убит само заради поемата, която е написал Септември. А той герой от Първата световна война. Да. Обезглавена е българската интелигенция. Интелект от висок клас. И както казах вече, в антифашистската съпротива 23-45 година, като сложим 30 000 души жертви на белия терор, както казах, 9140 партизани след това,
20 070 ятаци и помагачи, 123 деца. Деца? Да, да, деца. 123 деца са убити. От деца какво да се разбира? Деца от бебе в пелени. Или бебе в пелени. До 18. Николчо Чампоев от Русе. До 18 години. Шесте ястребинчета, където най-малкото е на 7 години. Стойне е калайджийски. Но Николчо Чампоев на месеци, даже не е имал и годинка бебе, убито с 12 куршума. Бебе убито с 12 куршума? С 12 куршума, да. Не, извън човешките. Извън човешките. И говорят сега, че в България не е имало фашизъм. Не е малка ролята и на монарха, макар че в последно време наблюдавам едно хвалествие около царското семейство, как сме ги ликвидирали, как това, как онова, което не е верно. То не е ликвидирано, то е запазно. Не е ликвидирано, но някои хора забравят историческата истина, даже с тези хора, които го твърдат, са настоящи депутати. Да, е ескортирано. То е ескортирано, изпратено с част от багажа си и имота си. Дори да го признам, държавата е подмогна и финансово. Но в този преврат Ивето Юнски, няколко дена преди преврата, Борис III гостува на Александър Стамбулийски. Да. С негово знание му са подменя охраната и прочее, и прочее. И кървото дело го извършват касапите на ВМРО. Абсолютно. А във връзка с това само нещо да попитам, защото говорят, че няма фашизъм, но мисля, че на 20 август се подменя конституцията, т.е. суспендира се конституцията и се разпуска 20 обикновено народно събрание. Това не е фашизъм. Да суспендираш конституцията, да разпуснеш народното събрание. За... Така, позволявам си едно лично мнение да изразя. Да? Наблюдавам поведението на българския парламент. То страшно ми прилича на поведението, когато взимаме решение да влезем при Третия райх, да станем негови съюзници. Сега страшни аплодисменти, когато се гласува да се дава оръжие на един фашистски режим. Защото войната по Украина не е нищо друго, а е война срещу фашизма, срещу неофашизма. Има достатъчно факти за това нещо. Но нашите политици не желаят да повярват в това. Приветстват тая война, искат да я въоръжаваме, той е фашизъм. Напълно подкрепям думите на Догаря Бояджиев. Ви се наближаваме край на нашето предаване. Искам я пак да попитаме за мнението. Какво е бъдещето на България? По-скоро за левите идеи. Ако не спечелим младежите, бъдещето ще бъде тъжно за левите идеи. А има ли нужда от нов ляв субект в политическото пространство? Защото видимо БСП се свива електорално и като влияние. В личен план аз се притеснявам от тези 9%. Те са заблесени. Не искам да бъда кадровик на моята партия, но трябва да търсим начин за освежаване на ръководството. И слизане долу при хората. Да дойдат тук, да навидат, да отидат в кооперацията, да отидат в завода за въглени. Така както е било преди години. Цялата тази политика в парламента до никъде няма да ни докара. Лично мнение, не искам да обвързвам. Да. Слизане сред народа. Господин Бири. Какво е бъдещето? И на лявото, и на България. Като цяло. Напълно потвърждавам думите на другаря Бояджиев. Аз го наричам другар, защото ние така се наричаме помежду си съидейниците, които искрено ратуваме за лявата идея и за антифашистската идея.
бъдещето на лявото в България е слизането при народа, при бедния и онеправдан народ, както се казва, при работниците, също работа с интелигенцията и най-вече хора, които не са интересчии, не са продажници, а искрено милеят нещо да се случи. Благодаря ви много. От едно обсъждане на книгата стигнахме до състоянието на България днес. И аз благодаря от името на Българския антифашистски съюз. Използвам случая чрез вашата телевизия от името на всички български антифашисти да благодаря на председателя на областната ни структура в Бургас, Аргир Бояджиев, за безкорисната му дейност в името на антифашистската идея и да му пожелая така, все така да е с бодър дух и да се борим за нея. Благодаря.